Четири вече, не три. Четири. Не, със сигурност да става, че няма да бъде. Няма проблем, не се притеснявам. Кога сте се хранили последно? Преди 40 минути. Тоест как ще го отчетем все пак? Трябва да бъде на гладно или за 2 часа на след похранване. Сега ще видим. Добре ли? Не. Заповядайте. Седам. Кръвно зад. Преди колко време? Преди 40 минути. Какво хапнахте? Хапнах хлебче. Така. С шунка и топено сирене. Добре. Да. И кафе с захар. И кафе с захар. Да. Добре. До 7 да. и 8 е нормата на кръвна захар след хранене. Да. Приемаме, че всичко е окей при Ивет. Щом съм яла толкова да. Близо, да. Добре. Благодаря много. Благодаря. Благодаря. Хората да се грижат повече за здравето си и защото аз като един спортист знам много добре ползите на това да живеем здравословно и да се храним балансирано, а това е номер едно като превенция срещу диабет. Така се получи и връзката аз точно да бъда избрана за лице на тази кампания вече за трета година. А какво е вашето послание към хората? Какво трябва да знаят хората за диабета? Хората трябва да знаят, че диабета наистина е много коварна болест и осложненията от диабета водят до бездвижване, инвалидизация и наистина последствията са много тежки. Затова те трябва да се грижат за себе си, трябва да направят всичко възможно да избегнат диабет от втори тип, който знаем, че той не се носи, а човек заболява от него при неправилен начин на живот. Затова да се грижат за себе си и да изследват своята кръвна захар, това са наистина минималните неща и да спортуват или поне да бъдат малко по-активни. Благодаря. Едно послание от камбоните от диабет, какво бихте искали да ни кажете? Че има шанс, има надежда и че те не са сами. Това мога да им кажа. Има много хора, които мислят за тях, които ще се погрижат и ще ги подкрепят.